Викторината да запазим децата на пътя се провежда всяка година. В нея участие вземат деца от различни училища в града. Тази година победител е отборът от второ основно училище. Няма как да не съм горда и щастлива от спечеленото първо място на нашия отбор на второ основно училище. Поздравление и адмирации за целия отбор, за екипната работа и за двамата ръководители, които подготвиха отбора. Бях много впечатлена и силно зарадвана, когато вчера целия отбор с ръководителите дойдоха в кабинета, поднесоха грамотата и купата и всички бяха много усмихнати и щастливи от спечеленото първо място. В отбора победител участват 5 деца от 5 до 7 клас. Учениците от 5 до 8 клас имат включени часове по безопасност на движението в учебната програма, но знанията, които са натрупали, се дължат и на усърдната работа на ръководителите на отбора. Анелия Загорчева и Пламен Караманов допълни още директора Милена Желяскова. Подготовката на отбора продължи някъде около месец, като започнахме първо със състезание между класовете в училище, за да изберем най-добрите, и те се оказаха и добри приятели, и затова много добре станаха отбор екип, който да се справи с задачите. Подготовката, мисля, че ценното беше, че имаха желание да участват в състезанието и бяха подготвени по определените теми, затова и наистина постигнахме този успех, за който всички се радваме. Компетентното жури в състав Асен Асенов и Петко Крумов от община Стара Загора, инспектор Желяско Желясков, представител на областна дирекция на МВР, са оценявали участниците в няколко тура. За предизвикателствата пред отбора разказа неговият капитан. Имахме, мисля, че 20 въпроса и 3 възможни отговора. Два въпроса ни затрудниха, иначе мисля, че се справихме много добре. След това имахме 8 въпроса с положителен и отрицателен отговор. На мен това лично беше лесно, обаче мисля, че с отборниците ми се затрудниха малко повече. След това имахме подреждане на пъзели, нали, 2 пътни знака. И след това казваме наименованието на самите знаци. След това части на колелото трябваше да описваме. Това, нали, бяхме се подготвили. Имахме въпрос какво да правим при определена контузия. За нас беше навяхването. И последната част, мисля, това беше за първи път, имахме велосипед и да опишем повредите в самия велосипед.